Обичай това, приемай това, отричай, приличай на този, на онзи. Приличаш на герой си, не мисли, слушай, говори, проповядвай, не дай да се съмняваш в идеите. Това мрази, това обичай, това приемай, това отричай, приличай на този, на онзи. Приличаш ли герой си, не мисли, слушай, говори, проповядвай, не дай да се съмняваш в идеите, вярвай. Ние знаем, можем на тепсия ще ти сложим всичко, не дай да разсъждаваш излишно. Покривай всяка норма, плод на нашата реформа. Духайте, писани от хора в униформа, всеки ден крачат до роботи, псевдоинтелектуалци или монки патриоти, които мечтаят за обществени звания, народни водачи на кръчмарски въстания. И всеки ден чувам поредния зов за искрена омраза, породена от любов към безмислени лозунги, измислена фикция, чертаят територия и я пълнят с история. А ние човеците, оградите мразим, а те ни карат да ги вдигаме и после да ги пазим, да газим, мачкаме и караме да страдат хората, живеещи за другата сграда. Това обичай, това приемай, това отричай, приличай на този, на онзи. Приличаш ли герой си, не мисли, слушай, говори, проповядвай, не дай да се съмняваш в идеите, вярвай. Надали някой знае кой с каква цел превърна целият ни свят в пандел, разделен на клетки от стени и решетки. Само дето нечии решетки са с по-луксозни клетки, а други, бедни и гладни, остават за да има луксозните на кой да помагат и после да имат претенция. Но помощ като тази си е чиста индулгенция. Кампании, форуми, срещи на високо ниво. Бога ми, лъжете, но питам се кого. И съм сигурен, не съм единственият, дето се чуди, но един ден ще бъдем равни и друг ще ни съди.